Бондингът като цяло на здрави зъби или зъби с малки кариеси или дефектни обтурации може да се ползва. Също така при много леки изкривявания можем да го използваме. Ако се налага да се изпилява от един зъб, винаги го съгласуваме с пациента. Желанията на пациента са най-важни. Дали ще правим бондинг или не, зависи от състоянието на зъбите. Зъби, които се нуждаят от ортодонска намеса или от някакъв друг вид лечение, не е препоръчително да се прави бондинг. В случаи, в които категорично отказвате бондинг, какви биха били предпоставките за това? Най-често случай, в който отказвам да направя бондинг, когато един пациент не иска естествен резултат, не е съгласен зъбите да имат прозрачност и да имат релеф, иска да е едно цяло. В такива случаи предпочитам да не го правя и да не си слагам името на такъв случай.